got my blind heart holding on to you. Здравейте хора, тук съм днеска с Ичо и Владо. И ще играем малко в Ендервуд. Тук сме на новите си фермички. Тук сме правили ферми. Тук горе за картофки, тук за динки. Киха ми се. Чакай, киха ми са, бе. Не мога кихна. Няма значение. Тук за моркови. Кой е почнал да чупи и не ги е досадил, не знам. Аз, защото ми спря интернет. Да. Кихнах на екран. Тук още една ферма за дини и така. И отгоре е ферма за ти. Къде са тикви, бе? За ти за тръстика. Добре. И сега ще покажа, тук е ферма за тръстика сме си направили. Доста е голяма. Сега ще ги насъда, бе. Добре, насъди ги. Аз тук трябва да се съберам. Я обирам. Чай, че нещо такова. Ето там Владко я обира. Аз съм тук да съда моркови. Добре, бе, съди. Ето с. Добре, ето тук отгоре фермата. Почна съм да ограждам субсидия. Почнах там покрива, един че съм я оградил. Вода тук. Да. Така е. Така. Мисля да направя малко кофички сега. Че винаги ни трябват. Ти ли направи тук стълба, бе? Да. Не мога да скочиш направо и ми ще стоя стълба. Няма да ти вземи кой знае какъв ден, чай. И да, хора, днеска, преди малко Готам Низията ми прати двете интрота на EnderGod и с удоволствие ще ги ползвам за клиповете ми в EnderGod. Аз ти бях служил крафтинг тейбъла, там причествате ли? Да. Добре. Така. Аз Готово, насъди ги. Добре, ма той има някой зачупен там, виж ги. бързо поравам долу тръстиката. Тя е готова, тя беше такова. Не бе, аз се обрах и отдолу и отгоре сега. Хубаво. Видя ли честа за тръстиката? Не съм, аз ще върна да търся някъде изходна обсидия, защото трябва да правя покрива да го довършвам там. Да отида да купа. Колко пари, бе? Сега ще дам. 130 000. Купи там някакъв обсидия и ми го дай. Аз сложа някои букуци. Готов сложих. Отивам лапшоп. При блоковите го държи. Да. Ох! Тази книга каква е? От така следи. Тук дините са пораснали. Няма DP баланс, имам 25 DP. Аз заплувам да обирам само дините на тръстиката. Аз потатото. Окей. Ичо моркови. Ичо карота. Динити? Добре. Аз съм моркови. Ичо морков. Ичо морко машината. Верно. Сте върни да яде ли са? Владо! Нищо, прости. Владо! После да дадете по един палец нагоре на клипа. Добре. Къде се продават дините? Виж чентар, ако стига ли? Чай си. Стига ми. Къде се продават дините? Дем 30к. Какво? 30к. Ще дам 20. Окей. Ичо! Къде се продават дините? Иляне! Я напиши колко пари имаш, напиши на кон на мъни. 30 700. Чуй сега, дай на Владо 10 000. Владо, аз ще дам 10 000 и отрима ни по 10 000 за фермата, чули? Какво беше, бе? Наклон напай името и сумата. Леко не ги дадеш на някой друг само. Ела в честрома. Вида.
Вода профиса, бе. Даде ли ти чуе? Аз искам да продавам той дините. Аз имам дини в мен. Водо, за всичко колко пари имаш после и... Ето и че ги обра всички. Аз ще ги продавам, ще ги засеча. Засичи, айде. Ама къде се продават? На шопа или някъде другаде? На шопа. Това си въпроса. Какво правя аз, бе? Аз че мисля, че му видях меча. Да, съм. Ти при фулт ли си? Ето аз съм за тебе, Ичо. Браво. Ти ли бягаш? Ага. Аха. Ти не дей продава дини. Някой си хвърли Efficiency 2, Unbreaking 2, брадва. За какво ти е? Не знам. Iron. И то Iron. Да. С някоя пипица би с Iron Full брадва. И една стренчка 8 минути. Добре. И това е, хора, за днес. Аз както да покажа моите фермички, тук и кажа, че Бода ми е пратил интрото. И да, хора, довиждане, до нови срещи и те да си кажете на чуавите. Що мълчиш ти, бе? Какво, бе? Кажи чао! Чао.